Здравейте! Ще ви покажем един резервоар, който е в относително добро състояние. Чувайте звука отвътре. Това, разбира се, е ръжда. Тук ще изсипем малко. Вау! Много вероятно този резервоар да е вкарван и пясък или дребни камъчета, за да бъде почистен. Така. Ето това е на прима виста какво изварихме отвътре. Това си е хубава 100% ръжда. Така. Ето и отвътре. Всъщност тук ще ползваме сонда.